Здравейте! Аз съм Марио Николов, а вие отново сте с Вечната музика. Музиката е свобода и хармония, но не само за изпълнители и композитори, а и за всички, които искат да бъдат свободни. И вероятно за това тя успява да преодолее времена и пространства, за да бъде винаги с нас. Това са думи на Микис Теодоракис. Ето кои са нашите гости. Даниела Димова за артистите на Варненската опера през новата година. Георгиос Филаделфевс с почет към гиганта на гръцката музика Микис Теодоракис. Борислав Петров и приказките за джаза, които никога няма да се уморим да слушаме. Гост в нашето предаване днес е госпожа Даниела Димова, директор на Театрално-музикален продуцентски център град Варна. Здравейте! Здравейте! Особено приятно ми е първото ми гостуване при теб, Марио Николов, както мога да го кажа, и на предаването Вечната музика да бъде точно днес. Театрално-музикален продуцентски център. Какво включва той? Театрално-музикален продуцентски център Варна е една сравнително нова юридическа структура, която вече 11-та година съвместява творческото ядро на нашия великолепен драматичен театър Стоян Бъчваров във Варна и на Варненска опера. Състои се от 300 души числен състав, който включва няколко големи колектива, сред които хор, оркестър, троен, технически служби, балет, солисти, оперни, драматични актьори. И точно това обединение във Варна доведе до един разцвет на един нов жанр, който преди 10 години не беше поставен във Варна. Това е мюзикъла. Началото поставихме преди 8 години с Исус Христос суперзвезда, в който освен музиканти и актьори взеха участие. В мюзикъла винаги има тази възможност. Така че ето имаме и такива новини. Ще се спра с няколко думи на нашата особена 2020 ковидна година, така както си я казваме. Тази година много ни отне, но много ни и даде. Ако направим равносметка, ние виждаме, че за тази година ние успяхме сами да направим една нова лятна сцена. В нашия двор на операта и на театъра от задния вход опособихме едно специално място с амфитеатрално разположени седалки и от 120-130 ние цяло лято продавахме на 50% и имахме почти всяка вечер театрални представления и музикални по-камерни формации и концерти, които всички наши солисти имаха изява. Чудесно, че разполагате с такова алтернативно заедно открито пространство, това, естествено. В летния театър направихме малко по-дълъг сезон, за да можем да компенсираме ограниченията в зала. И нашите загуби, които имахме през трите месеца, когато не се работи. И очакванията ни, че есента така, както и дойде с една нова вълна на заболели, ние няма да можем да работим както ни се иска, а да се съобразяваме с условията и ситуацията. И направихме също един по-дълъг сезон и на летния театър. Играхме почти до средата на септември месец. И когато извадим тези три седмици през декември, когато цялата държава отново беше в локдаун, но ние успяхме да осъществим 11-то издание на опера в летния театър. Успяхме да направим нашия коледен музикален фестивал, да имаме честа с един от концертите ми да получим и наградата на Вечната музика, да станем събитие на месец декември. Това говори, че всички с дружна така сплотеност и енергия за творчество и за работа, ние успяхме да не се дадем на ковида. Независимо от годината, независимо от поднесените изненади, аз съм убеден, че всеки менеджмент, включително и вие, си планирате следващите изяви и си планирате следващата и последващата година и последващия сезон. Разкажете ни, на къде ще вървите сега? Към Вечната музика. Много благодаря.
Започнахме тази седмица новата творческа 2021 с световна българска премиера. Аплодисменти, щастие в салона, радости на концертния подиум, симфоничния оркестър на Държавна опера, Варна с Jazz Cat Symphony и премиерата на Христо Йоцов на това негово произведение. Много силен старт за новата година. Разбира се, имаме и своите премиери. Първата премиера, която очакваме малко след Свети Валентин, но посветена на, като сме на тема вечности, също на една вечна любов, Човека от Ла-Манча. Мюзикъла очакваме постановката на маестро Борис Панкин с Трацимир Павлов и участието на Орлин Горанов и Мариан Бачев с екипа на Варненска опера. Солисти хор балет да блесне на 19-20 февруари. И след това гледаме към нашия великденски традиционен фестивал, който правим винаги месец преди Великден. Тази година сме предвидили постановка на Вълшебната флейта от Моцарт с режисьор Антонио Замфир, диригент Христо Христов и художник Иван Токаджиев. Ще имаме кастинг не само за мюзикалите, които правим, но също и за оперните заглавия, защото когато вземем най-добрите солисти, с които можем да разполагаме и са в момента в готовност да изпълнят партиите, аз знам, че отзвука сред публиката е подобаващ и всички усилия се заслужават. Вероятно и през лятото предвиждате един по-интензивен период на работа. Да, лятото ще включим както обикновено през най-активните месеци във Варна юни, юли и август, а от миналата година вече и през септември, първите дни, първата 10-дневка на септември предлагаме спектакли на Летния театър. Това ще бъде 12-то издание на опера в Летния театър. Вече казах една от премиерите, която публиката ще може да види. Очакваме края на май да излезе на Вера Немирова. За първи път ще гостува във Варна с премиера на Графиня Марица. Това представление също ще бъде част от нашия летен афиш. С големия български диригент Павел Балев сме също в колаборация и с Урсула, с още една режисьорка от Австрия, Урсула Хорнер, да направим Хофманови разкази. Иван Момиров при всички положения ще бъде единия от героите. От Хофман. Естествено, там отново ще имаме кастинг и гвоздия на нашето оперно лято ще бъде една по-рядко поставена опера с оглед на нейната сложност. Това е операта Саломе от Рихард Щраус, една наша от преди 2 години мечта между Александрина Пендачанска, Кирил Манолов и менеджмента на Варненска опера. Тази година вече сме в кореспонденция и очакваме, че спектакъла, който на Венсан Босар, тя е участвала в него с костюмите на Кристиан Лакруа и по диригентската палка на маестро Найден Тодоров. Това ще бъде нашия августовски акцент в началото на август месец, да предложим на варненската публика и на всички гости от България, от чужбина, да могат да видят този невероятен спектакъл с първокласни артисти. Сега ми разрешете да ви връча вашата награда. Музикално събитие за месец декември за този прекрасен концерт, след като хората се го номинирали и гласували за него. Вашата любима публика, надявам се. Разбира се. Заповядайте. Много ми е приятно. С пожелание за много успех и още повече награди и да ни гостувате по-редовно. Това е чест за мен като директор на Варненска опера, на Театрално-музикален продуцентски център Варна, но най-вече за нашите великолепни колективи. Честито да име. Честито. Всеки народ има своя композитор емблема, а за Гърция това е Микис Теодоракис.
Το τρένο φεύγει στις 8. Ταξίδι για την Κατερίνη. Νοέμβρης μήνας δε θα μείνει. Να μη θυμάσαι στις 8. Να μη θυμάσαι στις 8. Το τρένο για την Κατερίνη. Νοέμβρης μήνας δε θα μείνει. 95 години от рождението на гениалният световен композитор Микис Теодоракис. Как стигнахте до идеята да направите този проект? Преди няколко години направихме поредица от концерти в цяла България с симфоничен оркестър и с малък ансамбъл с неговите песни. А той пожела да се запознае с мене. Стигнахме до неговите пианистични произведения още в неговата къща. Хареса му как свиря прелюдите, суитата, Мелос, цикъла. И тази година, по случай 95 годишна на нашия голям композитор, със Сдружението Аристотел, решихме да направим един онлайн концерт от залата на Музикалната академия. Чудесно. А как прие той тази идея, когато говорихте с него? Това все пак е една почет, един жест към такъв композитор от световна величина. За мен беше магически момент да се запозная с него, защото влязох в една къща, в един вход и излязох на съвсем друго място, чрез един асансьор, което ме закара на третия етаж горе. Видяхме се, имахме 45 минути разговор и понеже дисковете, които му носих, не работиха в неговата апаратура, явно моя грешка, казах му, искате ли сега на живо да ви изсвиря вашите произведения? Той само ми показа рояла. Седнах там и това беше първата среща. Той е много щастлив винаги да чуе неговите класически произведения. И мисля, че е още по-щастлив, защото слуша няколко пъти концерта, който направихме с господин Льолюс и Сдружението. То при него може да се каже, че всичко е класика, защото Зорба с Гирка се превърна в световна класика толкова години вече. Световна класика, но все пак не трябва да забравяме, че той е композиторът, който обединява византийско песнопение, старината музика, заедно с европейската музика след Стравински. Така че сме много щастливи, че е жив и здрав и че още твори. Какви са произведенията, които ни свирихте? Изсвирих ви две части от Малка суита за пиано, първа и четвърта част, и страхотната песен Влакът тръгва в 8, по стиховете на Манос Елефтерио и музика на Микис Теодоракис. Βρήκα πάλι ξαφνικά να πίνεις ούζος του Λευτέρη. Νύχτα δε θα'ρθεις άλλα μέρη να έχεις δικά σου μυστικά. Να έχεις δικά σου. Και να θυμάσαι ποιος τα ξέρει. Νύχτα δεν θα'ρθει σ' άλλα μέρη. Μουσική.
много добре говорите български. Благодаря ви. Каква е причината за това? Причината е, че когато пристигна 98-ма година, доста често ме глобяваха в трамвая, защото казах не, това означаваше не на български, а пак да на гръцки. И все искаха пари за билета, което казвах, че нямах, но всъщност имах. Така че по такъв начин един чужденец много по-бързо учи езика, когато има проблеми. Когато го глобяват, отколкото в някакъв момент вече си показах портмонето, казах, взимайте каквото искате. Да, защото в музикалната академия човек свири, нали? Не е нужно да говори, кой знае колко. Не е нужно да говори, бяха други времена. Помня, че ходих в ресторант и поръчах спагети да ям, идваше фиде. Бях затворен много часове в една стая на най-високи етаж. Беше различно. Сега София, въобще България, много по-красива. Радвам се, че ви харесва. Вие все пак сте студент в България, учили сте тук, останахте да живеете тук. Първоначално сте учили пиано. Да, дойдох да уча пиано при професор Жени Захарева в Музикалната академия. И след бакалавър и магистратура по пиано, ректора дойде при мен и ми каза, знам, че пееш. Не искаш ли още една магистратура по оперно пеене? Му казах да. И завърших оперно пеене също в Музикалната академия. И след това на къде? След това, едновременно с това, имах много награди по международни конкурси, като Зайлер, Мария Калас, Морис Алтиел, стипендия Джина Бахауер, конкурс Ямаха. И почна кариерата с различните агенции в чужбина, като солист, пианист и като певец в постановки и в концерти. В България работихте доста време в Държавна опера Русе. Да, работих. Какви са спомените ви оттам? 8 или 9 години работих в Русе. В Русе направих много хубави партии, много централни и характерни също така роли. Мисля, че най-много партии съм правил в Русенската опера. За мен беше голяма школа, но в някакъв момент усетих, че от това всекидневие и това, че работя постоянно в един театър, нямам време за мене като пианист и за мене като музикант, за моето развитие. Предпочитам да имам време за моето музикално развитие, отколкото да правя едно и също постоянно. Аз гледах един ваш моноспектакъл, който много ме впечатли. Човешкият глас. Човешкият глас. Миналата година се игра цяла година в театър Сфумато с успех. Интересно ми е, каква беше вашата инвенция за този спектакъл? Обичам неща, които са крайни и неща, които не са правени преди това. Още като разбрах в Русенската опера, че ще се прави човешкият глас, спектакълът, моноспектакълът Човешкият глас по музика на Франсис Поленк и текста на Жан Кокто, трябваше да бъде поставен в Русенската опера преди 5 години. В момента, когато разбрах, че сопраните не могат да участват, тогава на едно кафене с режисьора Пламен Бейков и певец Пламен Бейков, му казах, искаш ли аз да го изпея? Той каза, как точно ти да го изпееш? И казвам, всичко, което любовно ще изпявам в сопрановия глас, сопрановия глас, а всичко, което е просто разговор, ще го пея с теноровия глас. Направихме така на една вокална игра на 3 октави и половина, и излезе този страхотен спектакъл. Разбира се, е абстрактен, но е много-много емоционален и много се радвам, че са дошли много големи български певци да го гледат. Да, той е абстрактен, емоционален, доста сложна материя. Как вътрешно се преборихте с това? Сложна материя, защото един постоянен речитатив върви като речитатив, почти няма ари, има едно нещо като ариозо и може да се направи по много различни начини. Много е важно самия режисьор как го вижда. Аз лично как се справих с това? Гледах много филми на Кокто, прочетох много за историята на Бел епок до времето на Кокто и след това, и слушах много произведения на Поленк. И така влязох в епохата. Трябва да кажем, че Човешкият глас, тази опера от Франсис Поленк, трябваше за първи път да изпее Мария Калас. Това не се случи никога и се изпя за първи път от френската певица Денис Дювал. На мен ми е любопитно това вътрешно раздвоение. Как успяхте да влезете във всички образи? Съвсем естествено, защото това се случва във всеки град, във всяка държава, понеже партията е написана за сопран, а в случай трябваше мъж да изпее сопрановата роля. Това имах предвид. Да.
И не сме сменили нищо в текста, просто разговорът тече съвсем естествено между двама мъже. И затова е много абстрактен спектакъл. Много благодаря за участието ви при нас. Пожелавам успех лично на вас и на всичките ви проекти. Предаването ви е разкошно. Следя го, както и целият хор Добричинтулов, на което съм диригент. Вчера на репетиция казаха, че ви следят предаването редовно. В Сливен? В Сливен, да. Вие сте диригент на хора в Сливен? Да, на мястото на покойния Методи Григоров. Така че имате много фенове в Сливен. Благодаря, че бяхте наш гост. Пожелавам успех личен на вас и на всички проекти, с които се занимавате. И аз ви благодаря. Радвам се, че сте наш гост. Аз също много се радвам. Второ издание на проекта Приказки за джаза. През месец декември. И отново награда музикално събитие Вечната музика в категория джаз за месец декември. Да, невероятно. И аз не можа да повярвам. Явно хората много ви харесват. Да, наистина, страхотно е. Каква е идеята за този проект? Защо го харесват толкова хората? Това е един проект, всъщност, с който аз започнах преди около 7-8 години реално, в един много малък формат. Тогава се наричаше Jazz Story и идеята ми беше в клубовете в София да правя презентации на джаз музиката, заедно с историите за нея. След няколко години, тъй като Мишо Йосифов участваше в част от тези издания, той ми предложи да го направим в малко по-голям мащаб. Имахме епизод за началото на джаза, който беше рактайма и след това свингерата. И второто издание включваше два епизода за бибопа и кул джаза през 50-те години. Всичко това пред публика представено в софийските клубове и в клубовете в България. Предполагам, че ще разширите дейността по някакъв начин при първа възможност. Естествено. Много бихме желали много повече хора да достигнат до това, защото още в моите така миниатюрни издания имах много голям интерес, макар че аз не имам никакъв ресурс за реклама, единствено чрез социалните мрежи, а вече при наличието на екип и на въобще предаване на сериозен проект, мисля, че много повече хора ще бъдат достигнати, а и много повече хора вече чуха за проекта и имат огромен интерес. Според вас, защо толкова много го харесват? Защото тази музика в България реално е малко позната като история специално. Хората са чували, знаят какво е джаз, но не знаят точно кой стои за тази музика, какво седи за тази музика, какви са емоциите свързани с нея, какъв е контекста, в който тя е била създавана. Когато човек представи малко от тази информация, в един момент хората, които като цяло имат едно такова отношение, че може би това е малко много прекалено сериозна, такава една музикантска музика, може би, изведнъж вижда, че това е нещо съвсем друго и започват да се асоциират с съдбите на тези хора, правили тази музика и я виждат по друг начин, според мен. Сега е моментът да ви връча наградата за музикално събитие категория джаз за месец декември. Заповядайте. Много благодаря. Искам да пожелая много нови проекти, много успех и много публика. Много, много благодаря. Всичко добро пожелавам. Всичко успех. Добро и на вас, мерси много. А сега е време да представим вашите номинации за музикално събитие на месец януари 2021 година в категория класика и категория джаз. В категория класика за месец януари 2021 година номинираните са: концерт на Георги Черкин пиано, диригент Константин Илиевски и Софийска филхармония, посветен на Бетовен.
Концерт на тенора Хуан Диего Флорес с Софийска филхармония. Диригент Кристофър Франклин. Онлайн концерт на арфистките Кохар Андонян и Илияна Селимска. Келтски арфи. В категория джаз номинираните са юбилеен проект на джазмена Христо Йоцов Jazz Cat Symphony с участието на оркестъра на Варненска опера. Интерактивен концерт-спектакъл Джазоспекция на Държавна опера Стара Загора. Идея, сценарий и режисура Славчо Николов. Диригент Димитър Косев. Гласувайте на страницата на Вечната музика в сайта на БНТ и превърнете вашите фаворити в наши гости. Аз съм Марио Николов, а вие бяхте с Вечната музика. До събота точно в 17.